Здравейте, хора! В момента съм си баба. Извинявам се, че съм качвала супер много време. Просто бях на училище и няма как. Аз снах лампата и да, просто за това. И тук не знам дали много се вижда. И да, хора, така че сега още не мисля да си покавам лицето, защото знам какви хора има в YouTube, TikTok, Instagram и всички социални. Така че ще искам след така в момента, както виждате, съм седнала и да. Така, така че ако имате желание, може да се абонирате за моят канал с камбанка, да сложите лайка, бе да. Ще ви изпиша инстаграмите ми двата или едини. Може да видите какво качвам там. И да, там може да ми видите лицето. Ако отидете, ако имате инстаграми, да. Имам часовник, всеки има. Мисля да качвам влогчета, да, знам, канал ми е за Лина, но не мисля вече толкова да не качвам за Лина. Ще качвам, но не толкова. Така че да, хора, това исках да кажа. Чао, чао, чакайте още някакви видеа в моя канал и да, бай-бай!